Вторият член от символа на вярата гласи: вярвам и в единия Господ Иисус Христос, Синът Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало. Във втория член от символа на вярата църквата всъщност ни разкрива божествената същност на нашия Господ Иисус Христос, или второто лице на Светата Троица. Казвам, църквата изповядва Христос като второто лице на Света Троица, защото Господ Иисус Христос не е великия просветен, един от великите учители, той не е и учител по нравственост, нито е някакъв виш принцип или висша сила, да, като какъвто го определят еретиците, окултистите и теософите. Те използват всякакви такива отвлечени, безлични понятия. Като споменаваме всички тях, е добре да ги наречеме и по име. Защото ние по име наричаме нашия Спасител Иисус Христос. А тези еретици са именно като Петър Дънов, Блаватска, Риорих и прочие основатели на движения, които можем спокойно да наричаме с общото название New Age движения, в които буквално, взимайки от учението на Христос, се опитват по някакъв начин да узаконят и своето, обаче е добре да знаят, че за тях буквално е казано: а който съблазни едного от тия малките, които вярват в мене, за него е по-добре да му надянат воденичен камък на шията и да го хвърлят в морската дълбина. И продължава нататък свещеното писание. Горко на света от съблазните, защото съблазни трябва да дойдат. Обаче горко на оногова човека, чрез когото съблазън ще дойде. Така че е хубаво да знаят всички тези, които използват името на Христос за своя гордост и точно за това да съблазняват малките. А под малки се има предвид хората, които те първа правят първите си крачки в християнството и, не познавайки още учението му, понякога изпадат наистина от истинския спасителен кораб, който именно е православната църква, която в символа на вярата правилно изповядва Господ Иисус Христос. Така че от този член ние можем да се запознаем добре с неговото положение като равностоен и единосъщен с Отца. Както още в първото предаване си спомням, че казахме, че няма празна дума в свещеното писание. Няма празна дума и в символа на вярата, защото и той е съставен под ръководството на Светия Дух. Колко проницателно и за бъдещето, като се има предвид времето, в което е съставен символа на вярата, нашия Господ Иисус Христос е наречен един, защото всеки може да се обяви за някой, за нещо, дори може и да го узакони в съвремието ни, и това не означава, че е истина. А заявяването на Господ в плът на земята, имаме обещание първо от самия Него. И както казахме отново в първото предаване, когато Бог обещае нещо, Той го изпълнява. Та, разглеждайки свещеното писание от Стария Завет, ние срещаме множество пророчества за идването на Спасителя. А всички те сочат, че ще има един такъв роден, т.е. който ще дойде в плът, а не за отвлечените понятия, увити в високопарни условности, принципи и така нататък. Светите апостоли и отците, а и цялата църква изповядва, че Христос е самия Бог, дошъл в плът. Както се казва, Бог се яви в плът. Относно този цитат, също така искам и си спомням за още едно място. Свети Йоан Богослов буквално предупреждава: в света влязаха мнозина прелъсници, които не изповядват, че Иисус Христос е дошъл в плът. Такъв човек е прелъсник и антихрист. Освен всичко това, Христос е един и като историческа личност. И отново, не случайно, в следващите членове от символа на вярата, които ще разгледаме, се казва:
който бе разпнат за нас при Понтия Пилата. Това е указание, че Христос е точно тази личност, която е била съдена по това време и в онзи момент, и никой друг не може да се нарече и Спасител. Имената на Господ Иисус Христос ни разкриват Неговата роля като Богочовек. В Евангелието според св. Апостол и Евангелист Лука четем за онзи момент, когато Архангел Гавриил отива при Светата Дева и благовести, че ще зачене, и буквално казва: и ето ти ще заченеш в утробата, ще родиш син и ще го наречеш с името Иисус. Той ще бъде велик и ще се нарече син на Всевишния, и ще му даде Господ Бог престола на отца му Давида, и царството му не ще има край. Името си виждаме, че Иисус е получил, когато става човек, и дори още преди своето раждане. То означава съществуващ, който е дошъл да спаси, или накратко Спасител. А от какво трябва да ни спасява сам Бог, ако не от нещо, което е проникнало в цялата човешка природа и по този начин човек сам не може да му надвие? А това нещо всички знаем, че е греха. Тази причина за всяко зло и причината за смъртта. Другото име на Спасителя Христос пък означава помазаник. Всъщност в Стария Завет са били помазвани царете, първосвещениците, пророците с елей за особено високото им служение, като с това помазване са им давани даровете на Светия Дух. А на човешката природа на Спасителя са били дадени безмерно всички дарове на Светия Дух, бидейки и самия Той Бог. Той притежавал в несравнима степен, както буквално пише в книгата Нашата вяра, частта Православния катехизис, той е притежавал знанието на пророк и светостта на първосвещеник и могъществото на цар. Той е притежавал много повече от всичко това. Господ Иисус Христос като Богочовек е имал даровете на Светия Дух, тъй като второто лице на Света Троица, въплощавайки се и ставайки човек, той остава неизменно Бог и непроменяем и напълно личностен човек. По този начин Бог освещава човека, затова и той е бил наречен помазаник. Освен това, Христос означава и Месия. Исус Христос всъщност е единственият Месия и Спасител на човечеството, бидейки сам Бог. Именно в нощта на раждането му на витлеемските овчари се явил ангел и им казва: ето благовестия ви голяма радост, която ще бъде за всички човеци, защото днес ви се роди в града Давидов Спасител, който е Христос Господ, което показва, че е Месията, обещан на цялото човечество. В Стария Завет се съдържат множество пророчества за раждането на Месията и всички месиански предсказания на боговдъхновените старозаветни мъже са се изпълнили именно в лицето на Господ Иисус Христос.